Bass. Потребители, здравейте потребители на YouTube. Днес ще ви покажа как да се инсталирате Minecraft Tekit, като нова поредица от клипчето ми, от плейлиста ми как се прави. Сега си правя звука да се чувам. Айде. Чува се на този микрофон, понякога е слаб, понякога е силен, така ще го оставя да не ми се десето. И ще ви сложа линк отдолу, за да си свалите кракнато, защото иначе ще ви иска купен Minecraft профил, купен Minecraft профил, за да влезете в истински, затова един кракнат ще ви дам. Линк долу в описанието. Сега, като си го изтеглите, го включвате просто. Много просто, защото да го показвам. Той сега ви излезе сплаш скрина, но преди това ще ви пита, понеже се разбере, че не е инсталиран, ще ви пита къде да го инсталира, да смените директорията, защото ще избере в роуминга. И вие си избирате не или да и така. После ви излиза Technic Launcher и си ви избирате Tekit, Hexit, това, Tekit Lite, аз също съм Tekit Lite и натискате Play. И той се зарежда тук 100 часа и така оправя се. Да. И надявам се да съм ви помогнал. Това беше, то си е простичко. Надявам се да ви е харесало, да съм ви помогнал такива работи. И чао от мен, до скоро.